Браво бе, Стефчо бе. Аз съм на 5 къпи ги. Браво бе. Али, това какво Ти видя? гърди. А, видя ли какво Те му понашила. Ай, филна просто тия. Коя? Къде ми пусна. Да. Имам такива песни повече. Бате, това някакъв. Това тук бе. Добре, май играем някакви добри. Мамо! Стефчо, пребирай се с Стефчо, молко. отех. Пребирай се с молко. Всички са на Б. Не, аз един му бутнах главата, ама не очаквах трима ме чакат. Той има същия скин като моя на го. Але бе! Умирай там. Това как не беше глава? На всичките съм набил, дай. Деймич. Бипни го. Абе, брат. Изкривих ти главата, ти още си жив. Мамо, браво бе, Стефчо. Ама ние са 4 тука, моля. Да, Давай, Стефчо! ние са 4 тука. Много има страти 4-мата. Мога да дойдете по принцип. Али, това беше гадно. Тримата ги убих. Имаш един. То двама даже. Е, като- Може би ще изтрия тази игра. Като съм ти ги Време. оставил на 0, брат, как да не ги убиеш? Та един е на едно между другото. Ей, нашия е насок. 97 съм му набила, бе. Стига, бе, брат. Абе, а как ги убих и тримата и имам 197 дамидж? Защото Точно бях имам на толкова демидж и имам един кил. Всички са тука. Много съм добър. Значи тука, бе, брат. Не видиш ли къде съм аз? Не. Еми, значи Ще трябва взема. баца да вземеш някакви очила. Знам ли? малко. Как кемпи на Това беше целта, това беше целта. Виж това на е колко. доброто оръжие. Виж колко имам. Който го мет на този флаш, брат, имам също малко му повече пожелавам от теб. всичко най-лошо. Нашия ме стена в стена, пето. Найс. Найс, бе. О, няма никой тук. Я пикни, бе. Пикни, бе. Алекс, та МК всеки втори Няма има, никой. само да ти кажа. Коя? Къде ти имаш ти? А, ти твоята не е изоб. Не, и аз защото нямам пари, Ей! ама ти имаше Ти пари кола? и пак. Сити. Защото този скин ме кефи, брат. Браво бе, Стефки, бе, те така се прави. Е, так, грил град, главата той отзад. изява тук. Брат, това ми изкарак. О, това е. Али. Познах се. Ара, брат. Не ми хареса видеята на толкова хора на шорт. Тук има един. Чувам как. На бъса. Ама няма никой. Нема да игра. Там му На бутна кутийките на... Това е като там ти Не знам изглежда. къде се казва. Някой Тя ме закъм пуса. всичките Не, патрони. бе, Алекс, мерси. Мога ми чакаш да падна и тогава да стане. Бях му глава, той не умира. Всичко бъ. Смолка не мога мина от тук. Браво бе, Стефчо бе. Аз съм на 5 къпи ги. Браво Али, бе. това какво Ти видя? гърди. Отце. А, видя ли какво Те му понашила. Е това. Нещо се разиграх. Айде дефюзай. Ванка, видя ли какво му набих на този? Ама Алекс! То ти си с дефюз кит. Но и аз съм. Аз ще дефюзва, баш той дет няма дефюз кит. Той Ти мрънка... не 6, аз съм на 5. Кои изражи. Noob spray wood. Чай също напиша нещо. Май ники няма никой тук, Макс. Какви са всичките бътове. Аз съм Не ми признават трима, брат. Не дай го. Опалава. Много съм добър. На 10 съм. Набих му 5. Това е пена, моля играеш. Никъде съм по...
Един проблем по-малко. То смок. Алекс, да ти... Добре, смок ми не трябва, че падна там. Къде са? Е, Без със сигурно. вече нема. Не, он Стефчо не ги приби на лонг. И бомбата им не е тук. Аз презареждам пред Добре. тях най-спокойно. Стефчо, пази сега. Последния там. Митнах го. Последния. Митнах го, добре, че дойде нашия. Баца, аз не мога ги стигна, бе. Он Стефчо, баца ги кърти. Ники! В този смок е нашия мета. Гледай как ме замъгли. Б. Добре, бе, кой го хвърли този смок, бе, Алекс? Стига! Абе, кой да ни Тъпи прибият от смокове. мид ли, бе? Е така просто. Абе да ни прибият от мид ли, бе? Абе, нали аз съм на мид, бе, тия фърли на главата ми, бе. Вече я ще игра с помпа. Не ми пука. Знаеш това на другото. Добре, където биха? Но това... Не знам какво се казва. Няма Да. никой абсолютно тук. Да, ми няма. Смокнаха навсякъде. Ще е на мид. На наши му... Тук имаше... Ей! Мали! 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 Не, схваш. Ей, така! Така да е Ники. Алекс. Абе, ти ми напред мене, бе! Аз баш там си бях застанал. Да. Това стана мултика. Просто Аз мръднах. се отивам при Стефчо. Ема гледай... Клипнах го, клипнах Аз това, но не знам мръднах дали с- се види. Аз мръднах с 2 сантиметра. Ей, той ми ти толкова цепи ти главата. така ти набия глава. Ще ми цепи главата с На тия На Ето шорт, тук, бе. Стефчо. Ти го Хе, каза въобще. след като дойдо, не? Брат, Да, бе, Ники, ти знам, от он толкова он Ники не спра да говори, брат. Я не мога да си чуя аз съм ти мисълта. виновен. тук има ВП на мид. На шорт май ще ти дойде. Yeah. Бомбата на тук. Ай, ще ми изкракал. Мръднах главата. Най-добрия смок. Верно. Брат, измислих нов смок. Който е с мен да внимава. Може едно ВП на мид. И на Б мид пък има. Дап на Б има един. Абе, ма тия къде са, бе? Хитна го, е зад това. Двама са на Б. Няма патрони. Тебе направих един кип. Не, то аз, ако искам нарочно да го направя, няма да стане между другото. Как се попна този флажа, бе? Ми човек сега петъл. Какво? Kako? Абе! Ма! Браво, Ники. Уби го, бе. Да, бе, брат, когато не отида на Сана. Аз съм. Бегай, Ники. Ники има дилей. Браво. Браво. Другия на кола. Браво. На кола е. Мама ти. Браво, бе! Но това също ги е ейсъл почти. Също ти е най-добрата игра, между другото. Ай. Хвърли на кола ВП-та, бе. Няма нужда. Бъди да си Има. бъди. Нали след армията Да, трябва да да. си купа нещо. Аз забравих, че трябва да клекна. Тъчно ние сме последния рунд, не знам какво купуваш. Не, тия глупости да не ми ги правят. Клекането. Thank you, Тепко. Thank you. Не те връщай назад! Опа. Я си къде го Аз съм виждал Той човек. стой, идвам. Ей! Той Иван къде е изчезнал, е? 21 кила.
Остава още едно, да направя още 40. Имаш... Не, то ги биеме Аз съм виждал 13. човек, бе. Той също ги изнася много бързо, бе. Те спи от 2 рунда подред прави по 4 кила. Съм виждал човек. Цяла игра не съм виждал човек. Не, последните 5 рунда човек не съм виждал. Между другото, ти не взеха първите 2 рунда и ги обърнахме 10 на 2. Аз последните 5 рунда човек не съм виждал. Окей, Ники. Нашия уби. Отивам за Мит. Едно е. Едно шот. Трима са, ще не казваш, же. Брат, аз Трима ще на тропане на капак, брат, ама викам, това от мене ли е? Отиде Диего първи рунда, брат. Падай, бе. Бил фран. Ники, я гледай отзад да не дойде. Ще е тук. Его е. Монк. То ме е заодигал. Ники, минаваш пред мене. Мене ме страх да стрелям около Ники. Нашия уби. Нашия уби. Мене ме страх да ходя около Ники. Ще мине пред мене пак. Най-много последния рунд да играе. Найс флаж, бе. Там не имаше някой толкова смог, бе. Лантвай. Лантвай, бе! Че съм на 7. Бе, ако пикна, то ме гърни. Това бе, Не! Убих стрелки по същия начин, по който Аракс ме уби. но някакво на моя екран моя падна много бавно. Напред. Не смоквай, бе! Нема да играеш мид. Аз имам АВП. Medium. Гърмат ме в момента. Алекс. Как е гърмътна в момента. Защо аж пред мен? Аз го виждам, не мога го ударя, ама мога да удара тебе. Ще я направи някаква перфектна мута. Кикнаха някакъв от другия Минавай, двор. брат, минавай. Ей, нема треба пресна на филмата. Колко е бомбата? Бомбата ни е на... На лонг имаш един май. Не, тунелия. И от тук има. Рускай! Рускай! Аре, бе! Мали, какво се заградихте така, бе? Каква негова? Толкова късно му вкара. Да, разбира се, че нашия има около 12 демик повече от мене. Ник е да good shot. Оно е сам да му дадат чипни с тия 5 кила. Мгм.